Има такъв народ не получиха подкрепа за третия мандат от Възраждане след проведените разговори. А от Продължаваме промяната Демократична България все още нямат отговор. Коалицията ще гласува решението на Национален съвет. С подробностите сега включваме Стефан Борисов. Добър вечер. Добър вечер. Днес бе четвъртия ден, в който представителите на Има такъв народ търсят подкрепа за реализирането на третия мандат за съставане на правителство. Днес от партията на Слави Трифонов се срещнаха с две от парламентарно представените партии и получиха един път категорично не и още едно изчакване за решение на Национален съвет или колективни органи. Те се срещнаха днес с представителите на Възраждане, с които проведоха близо двучасов диалог, в който се откориха две теми – енергетика и законодателството спрямо референдумите, в които двете партии имат абсолютно препокритие. Единственото, което подчертаха като разделителна линия, беше това дали ДПС и ГЕРБ ще подкрепят правителството с третия мандат. Това накара и Възраждане да кажат не на Има такъв народ. Следващи на консултация дойдоха представителите на Продължаваме промяната Демократична България. Впечатление направи отсъствието на лидерите Кирил Петков, Асен Василев и съпредседателя на Демократична България Атанас Атанасов. След като те водиха близо час и половина разговор, Божидар Божанов обяви, че имат доста препокривания по различни теми и предстоящи реформи, които трябва да се проведат, за да могат да бъдат усвоени парите по плана за възстановяване и устойчивост, но няма да коментира дали биха подкрепили правителство с третия мандат, преди да са се произнесли и колективните органи на партиите от коалицията. Но повече за днешния ден предлагам да видим в следващото видео. Четвъртият ден на срещите в търсене на подкрепа за експертно правителство с мандата на Има такъв народ започна с разговори с представителите на Възраждане. В прозореца, който сега пред нас е отворен за управление и възможност, защото има определена възможност в момента страната да се управлява по-добре поред причини, включително вътрешно-политически, и вие сте наясно какви сте. Можем да изтървем този прозорец, стъпвайки на различия. Можем и да го използваме без да ни изчезват различията и по-нататък, благодарение на убедителност или разяснителна кампания, едното от двете мнения ще наделе. Най-ярката допирна точка в разговорите се оказа темата за референдумите. И ние и вие сме потърпевши от една и съща политика, която има за цел да смазва волята и основното демократично право на всеки един български граждан, правото на избор. На нас това право на избор не беше отказвано и продължава да ни бъде отказвано с мотива, че някои хора разбират по-добре от други хора. Че някакви хора, които се самовъзприели като елит на нацията, смятат, че може да вземат решение от името на останалата част от нацията, която е по-проста, по-глупава според тях и затова не ги разбират тези неща. Точно поради тази причина тук нямаме абсолютно никакви разминавания. След два часа обсъждане, въпреки сходствата по някои политики, от Възраждане обявиха, че няма да подкрепят Има такъв народ. Бъдещето на България трябва да бъде определено от политически формации и кабинети, в които не участват представители на ГЕРБ и ДПС. Доказано е за последните вече повече от 15 години, че тези формации защитават статуквото в страната, което превърна България в една колониална псевдодържава. А от Има такъв народ отвърнаха. Ние имаме различия, които явно за тях са непреодолими. Това е тяхно право. Както казах, на финала има два подхода. Един имаме проблем, търсим как да го решим и намираме общите неща, за да го решим заедно. Другия вариант имаме различия, сядаме на тях и подхождаме идеологически и не решаваме проблема, защото някъде в бъдеще някога ще се решим. Втори кръг преговори в днешния ден от Има такъв народ проведоха с Продължаваме промяната Демократична България. На срещата обаче липсваха лидерите на коалицията Николай Денков, Кирил Петков, Асен Василев и Атанас Атанасов. Действително нашата кампания беше около това не просто управление без Пеевски, а да демонтираме модел на заводяната държава, който в момента се олицетворява от господин Пеевски, но той далеч не е нито единствен, нито исторически е някакъв уникат. След час и половина преговори от Продължаваме промяната Демократична България определиха диалога като конструктивен, но как ще гласуват за или против правителство с третия мандат не стана ясно. Имаме до някъде припокриване, по детайлите може би имаме някакво разминаване. Ще запознаем с цялата тази информация, тия нюанси, нашите колективни органи. От Има такъв народ също оцениха преговорите като конструктивни, но признаха, че без гласовете на ГЕРБ няма как мандатът да бъде реализиран. Отговорността на ГЕРБ е огромна.
Защото, както виждате, от продължаваме промяната, ние още нямаме отговор. Може да имаме и положителен, може да имаме отрицателен отговор. Не знаем, те ще питат техните контролни органи, но ако приемем, че имаме положителен отговор, няма 121 депутата без участието на ГЕРБ. Утре е последната среща с ГЕРБ-СДС, които вече обявиха, че няма да подкрепят третия мандат, но ще отидат на срещите, защото те са стабилна основа за разговори след изборите. Утре Има такъв народ ще проведат среща с най-голямата парламентарно представена група. Това са от ГЕРБ-СДС. Днес след края на срещите Тошко Йорданов прехвърли топката като към тях, като ги призова да постъпят държавнически, защото с или без продължаваме промяната все пак са нужни гласовете на ГЕРБ-СДС, за да може да се достигне 121 гласа, за да може да бъде избрано и правителство с третия мандат. Каква ще бъде реакцията, все още не знаем, въпреки че лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов многократно е казвал, че няма да подкрепи нито втория, нито третия мандат. А утре на среща от партията ще дойдат вече традиционния им преговорен екип. Стефан Борисов, за днешните преговори и очакванията за утрешните. Благодаря ти.